Здравейте, приятели! От името на Кестър факултета искаме да поздравиме най-големите, най-богатите в град Добрич с кючека Каба Сакс! За всички наши приятели, за варненците, една кабадан баба, айде Варна! И така, продължаваме за Бургас, Айтос и Карнуба. За най-мощните и най-силните. Акана Кючек, яваш, яваш. Обек майсторите за най-добрите на кючека, за Лозенец и Чумрека, Стара Загора, долината на вълците.
ето чуди дереда за всички от Пазарджик, от град Септември и от Пещера. За всички софиянци, с големите ланци, на всички роми и адета, да свири оркестър факултета! Стига ви толкова.